Здравейте, приятели! Много се радвам да бъда отново тук в библиотеката на Бургас и да продължа нашето общо изучаване на проповедта на планината. Това е втората част на нашия семинар. В миналото ни изследване ви дадох една малко по-обща картина, това, което аз наричам макрокартина за нещата. С други думи, всичко свързано с тази проповед и какво тя означава в хода на спасителната история на Израел. Говорихме за идеята на Бога за света като цяло, сътворението на света, патриарсите, заветите, къде Исус влиза в цялата тази изкупителна схема и по какъв начин да разбираме нещата, които казва Той в контекста на тази история на изкуплението и реализирането на Божите обещания, дадени към патриарсите. Така че, когато говорим за макрокартина, говорим за тези по-големи и глобални неща, които засягат човечеството като цяло. Говорихме за небето, духовната реалност, която е реалност, в която самия Бог обитава, небето като дом на Бога, място на Неговия престол, място, на което Той разкрива славата си. Говорихме за това, че в ангелския свят вече има установени правила, има установен порядък. Там вече са премахнати всички същества и всички свободни воли, които са в опозиция на Бога. Там са реализирани съвършенните ангелски архетипи на всичко, което трябва да се осъществи на земята. Говорихме за това, че земята би трябвало да бъде разбирана като реплика на небето, но в нейния потенциал. Представителната извадка на земята, такава каквато Бог я иска в края, е градината в началото. Едемската градина, за която аз ще продължа да ви говоря. Сега само припомням каква е общата рамка, в която се движихме миналия път, тъй като миналия път ви дадох една по-голяма картина, по-голяма рамка, а ви обещах в тази ни среща да влеза вече в някои от детайлите на проповедта на планината и не само на блаженствата, с които започва тази реч на нашия Господ Исус Христос, но някои от нравствено-етичните ситуации, в които Той влиза, които разнищва, някои ситуации свързани с старото, с онова, което е писано, на което евреите през хилядолетията са вярвали, на което са уповавали, защото това е Моисеевия закон, но преправянето на тези правила от царя нашия Господ и Спасител Исуса Христа, който по силата на своята царственост и месиански призив, по силата на факта, че е Син Божий, има право да установи нови правила, тъй като Бог не се е изменил, но човечеството се е изменило и това е нещо, което ще констатираме. С идването на Христос, човечеството влиза в нова фаза на своето общо човешко развитие. Затова и нещата, които Христос ще каже, са били замълчани в древността, тъй като дори да са били изказани, самото духовно, психическо, а и цивилизационно, културно развитие на човека не му е позволявало да схване тези неща. Така че Христос идва в един момент, в който ние трябва да се придвижим напред. Тук, в проповедта на планината, Той само ни посочва някои от нещата, които те първа ще се изясняват от Него, тъй като това е началото на Неговото служение в Галилея и в Юдея. И по-късно, в още по-голям детайл, апостолите ще разсъждават върху много от нещата, които Исус е казал и ще ни дадат дълбоките духовни значения и принципи, по които трябва да се случи всичко, което Исус казва, че е воля на Бога. За сега говоря абстрактно, което е напълно характерно за мен. В първите няколко минути често казвам, че ми загряват релтаните, докато набера скорост и самия аз пристигна от другите места, на които съм бил през деня. Вие също идвате тук след дълъг работен ден и ще ни трябва малко време да се фокусираме. Но отново говорихме за Царството Небесно като един нов порядък, който се установява на земята, присъствие на Духа на Бога, присъствие на Христос в общението на избраните, следване на принципи, които Той оказва, по които трябва да се случва живота на отделния индивид и на обществото от хора, които са повярвали в Господ Исус Христос. Нещо, което Исус казва влизане и живот, нарича по-скоро влизане и живот в Небесното Царство. Говорихме за това, че Небесното Царство не е само горе, но е и вътре и това ще става все по-ясно. Небесното Царство е не само после, но и сега, не само там, но и тук. Христос прави Царството Божие
достъпно, отворено и той всъщност ни показва кои са принципите, по които ние вече можем да влезем в него, да влезем в това измерение, което винаги е било около нас, но не е било отключено за нас, както и нашето съзнание на ние е позволявало да оперираме в това ниво на битието, в духа. Сега обаче, както казах, човечеството вече е на ниво на зрялост и на разбиране, което му позволява да осъзнае в по-дълбока степен първо, че света е пропит от дух, че Бог присъства навсякъде, че сега обятията на Бога са отворени, вратата небесна е отворена и човека, докато е на земята, може да живее в това друго измерение, което Христос нарича небесно царство. И така, ако човек се устремил към това царство, той се устремил както нагоре, където е престола на Бога Отец, така и напред, където очакваме да дойде този престол. Мисля, че ви обяснявах в една от последните лекции, че по отношение на небесното царство, онова, което е горе, е и в същото време напред, защото стремежа на небето е земята и в края на земната история небесния град, небесния престол, небесния храм, славата на Бога, пълнотата на живота на Бога Троица се дава на цялото човечество, което вече е въведено в тази реалност на новото небе и на новата земя. Разбира се, този свят е създаден за онези, които обичат Бога, стремят се към Него и в този си живот са правили всичко възможно да се синхронизират, както с това, което е нагоре, така и с това, което е напред, т.е. това, което ще бъде вечното бъдеще за човечеството и за изкупения от Бога човек и свят. Днес и утре, в рамките на тези няколко лекции, които имам с вас, ще ви дам една друга картина. Докато в предишните лекции ви давах макрокартината, голямата картина в света извън нас, в онези големи реалности, които наричаме небе и земя, обществото около нас, природата, духовната реалност и така нататък. Докато преди мислехме за това какво се случва там отвън в голямото и къде ние се вписваме в голямото, в следващите лекции ни предстои да се занимаем как, когато Исус говори за Царството Небесно, всъщност Той говори за сърцето и духа на човека, където Царството се отпечатва, където ние ставаме участници в това голямо нещо, което ние наричаме небе, дух, Царство Божие и така нататък. И фактически какви са процесите, които се задвижват в човека, в дълбините на човешката личност, сърцето на човека или духът на човека. Това са все синоними за едно и също нещо. Бих искал да започна своите разсъждения с четене на един текст, който е фрагмент от Евангелието на Матей и ще ви помоля да ми позволите да пренаредя парчетата от пъзела, ако си представиме проповедта на планината като един пъзел, който ни е подреден по точно определен начин. Аз ще си позволя да ви взимам определени текстове и да разсъждавам по определени въпроси, като ги пренареждам. Няма да ги разказвам в последователността, в която вие сте свикнали да ги четете или последователността, по която Матей ни ги е разказал. Започвам с четене на текст, който намираме в петата глава, Евангелието според Матей, едно от първите неща, които Исус казва в, или централните по-скоро неща, които Исус казва в тази своя реч. Чета ви от 43-я до 48-я стих. Още веднъж Матей, петата глава, 43-я до 48-я стих. Чули сте, че било казано: обичай ближния си, а мрази неприятеля си. Но аз ви казвам, обичайте неприятелите си и молете се за тези, които ви гонят, за да бъдете чада на вашия Отец, който е на небесата. Защото Той прави слънцето си да изгрява над злите и над добрите и дава дъжд над праведните и на неправедните. Защото ако обичате само онези, които обичат вас, каква награда ви се пада? Не правят ли това и бирниците? И ако поздравявате само братята си, какво особено правите? Не правят ли това и езичниците? И тъй, бъдете съвършени и вие, както е съвършен вашия небесен Отец. Миналите лекции обобщих с заглавието проповедта на планината, небе на земята. Може би нещо такова. Сега ми се иска да озаглавя тази поредица или този цикъл от лекции отново
основани в разсъждения върху проповедта на планината като уроци по съвършенство. Уроци по съвършенство. Този кратък отрязък, който разбира се е екстракт от проповедта на планината и той си е в една нишка на мисълта на нашия Господ, завършва с едно наставление, че онези, които са последователи на Христос, трябва да бъдат съвършени, както съвършен е Небесният Отец. И между другото, това наставление, този императив, защото то звучи като заповед, когато Исус казва, че нещо трябва да бъде направено, той разкрива смисъла на човешкия живот и ни дава да разберем, че ако ние го направиме, това е нещо, за което първо ние сме създадено, второ нещо, което трябва да ни даде посока в живота и трето, когато то бъде постигнато, ние ще се завършим, ние ще бъдем цялостни, ние ще изпълним предназначението на своя живот и на своето сътворение, защото преди да сме морални същества, ние сме твари, ние сме сътворени същества и на второ място вече сме морални. Забележете, че първото нещо, което Бог казва на човека като заповед, ако четеме първия разказ за сътворението, Битие, първа глава, Бог благослови човека и му каза, плоди си и се размножавай и овладей земята. Това бяха първите думи на Създателя към първото семейство. В това да намирате нещо морално, някакви морални стойности, някакви морални императиви, не. Тук Твореца очаква човека да осъзнае себе си като тварно същество в света на тварите, като природа от земната природа, като човек, който трябва да изобрази божеството, но първо има отговорност към Създателя като творение към Създател. Едва на второ четене идват други неща, които имат вече морална стойност. Във втората глава на книгата на Битие, втория разказ за сътворението, където ни се говори за сътворението на Адам, за насаждането на Едемската градина и тези две дървета, които съм ви нарисувал тук, за да визуализирам част от това, което искам да ви кажа. Адам е поставен в тази градина, той трябва да я обработва и да я пази и му е дадена не само позволителна заповед, която звучи последния начин, от всички дървета в градината яш, но и рестриктивна заповед. Казва се, че откъсването на забранения плод ще причини смъртта на Адам, както и стана. Но всъщност трябва да разбереме, че смъртта, и това е нещо върху което разсъждава апостол Павел в посланието си към римляните, особено интензивно там, е, че непокорството на Адам е това, което убива Адам. Това е нещото, което откъсва Адам от Бога и в момента, в който той се самоизключва, ако мога да използвам тая дума, в момента, в който той обръща гръб на източника на живот, който е Бог, от който идва всяко благо, той вече върви в посока обратна на посоката на живота и посоката, от която извира живота. Естествено е той да умре. Така че плода не е съдържал абсолютно нищо отровно. Плода е бил един обикновен плод, какъвто и да е бил той. И знанието, което Адам придобива, не е от самия плод, защото плодовете не дават знание. Това е нещо, което всички знаем. Дори най-примитивните древни хора са разбирали, че плодовете могат да ти дадат знание за сладко и горчиво и какъв е вкуса на конкретния плод, който откъсваш. Но абстрактно познание, каквото е познанието на доброто и злото, не може да дойде от плода. Абстрактното познаване на добро и зло идва от самото действие. С други думи, в момента, в който Адам и Ева, разбира се, Ева е първа, Адам я следва в нейното решение, познаването на доброто и злото идва от самото действие, което е забранено, което веднъж сторено отключва разбиране у Адам, че той е нарушил волята на Създателя, че той е погазил правилата, че той вече е в дисхармония. Как го усеща? Пробужда се съвестта му. Отварят се очите му. Той разбира, че той вече изпада в състояние, в което е в дисхармония с Създателя и той разбира, че човека може да бъде в такова състояние. Разбира се, той започва да усеща първите признаци на смърт. Започва да чувства страх, например, заради което се скрива. Страх, че любящия Бог, който до неотдавна е имал срещи с Адам, милвал го е, давал му е обяснения за различни неща, давал му е
възможности за разговор, за диалог, дава му е правото да наименува животните, дава му е право да се избира партньор, да разпознае Ева като плът от плътта си, кос от коста си. Той познава Бога, който е създал хармонията, в която той живее, и сега той разбира, че неговото действие внася дисхармония в реалността. От тук идва неговото познание, от самото негово действие. От тук нататъка Адам ще запрати всички свои деца в тази реалност, в която има познание на добро и зло. Сега, може би се чудите откъде тръгнах, на къде отидох, дали не се загубих някъде в дебрите на своята собствена мисъл, нещо, което често се случва. Но в прочетения текст ни се казва, че ние във всичко трябва да бъдем като Небесния Отец. В цялата проповед на планината Христос налага Небесния Отец като пример за подражание, и във всяко нещо Той ни е даден като лице, което ние трябва да изобразиме по свой собствен начин, в своя собствен живот, защото ако Небесния Бог, Твореца на небето и земята и на всяка красота и хармония, порядък и истина е наш баща, то означава, че за да бъдем Негови деца, ние трябва да придобием културата на Бога Баща и правилата, които Той налага като култура в Неговото собствено семейство. Фактически, огромна част от нещата, които Христос ни казва, че трябва да правиме, са свързани с това, кой е Бог Отец и как според Бог Отец трябва да се живее в рамките на Божественото семейство. В рамките на живота на Бога Отец, Неговия единороден и вечен Син, Неговия Свети Дух и Неговите усиновени синове. Било то ангели, които не присъстват тук в тази сцена, те се появяват другаде, на други места, и човечеството, хората, които в Христа Исуса придобиват статута на синове на Бога. От тук нататъка започва голямото обучение в какво? В съвършенство. В съвършенство. Приключва онази фаза, в която Бог решава за децата вместо тях. Знаете, че в началната фаза на обучение и възпитание и отглеждане на деца, родителя дава правила на децата, без дори да им обяснява защо. Тъй като дори да им обясни, те няма да могат да го разберат. В първоначалната си фаза на развитие, децата мислят конкретно, те тепърва трябва да отгатнат света, тепърва трябва да придобият самосъзнание, камо ли да разбират нещо толкова абстрактно, каквото нещо е върховния Бог, с който нямаме физическо съприкосновение. Децата в земното семейство, но и децата в духовното семейство, първо трябва да получат правила, разписани от родителя, и трябва да приемат факта, че той е авторитет и той има право да решава вместо тях. Във втората фаза на развитие, децата трябва да разберат какво всъщност значи всяко правило и защо за Бога всяко правило е наложено в дома. Обикновено, когато децата влизат в тинейджерска възраст, започват да задават въпроса защо. Забелязали ли сте, че преди едно дете да е тинейджер, то никога не пита защо. То дори не си задава въпроса защо. То или приема, или отхвърля това, което родителя поставя като правило. Какво ще яде, какво ще облече, дали да излезе, колко време да играе на телефона, колко време да играе на телевизора. И да, на телевизора може да си играе с различни електронни игри. PlayStation. Децата са пристрастени към това нещо. Големия екран. Но мисълта ми е такава, че детето, докато е малко, да кажем до около 10 годишна възраст, примерно, сега не съм детски психолог и не мога да се ангажирам с абсолютна прецизност на това, което ви казвам, но приблизително до около 10 годишна възраст, детето просто трябва да приеме факта, че родител е взел решение вместо него. Но оттам нататък, паралелно с формирането на собствено самосъзнание, на осъзнаване на своята азност, детето започва да си задава въпрос, защо на мен ми е наложен вечерен час? Защо аз трябва да играя 2 часа на телефона си днес, като е толкова забавно и ми е толкова приятно? Защо нямам право да изям повече от един пакет чипс на ден?
Защо родителя ми казва, че с този или с онзи аз не мога да се срещам и не мога да играя? Защо ходим на море всяко лято или на планина всяка зима? Защо мене никой не ме пита? И оттам нататък, паралелно с развиването на самосъзнание, детето започва да търси все повече и повече логика в правилата, които са наложени в дома. Третата фаза е фазата, в която детето, което вече се приближава към края на тинейджерството си и влиза в своята зрялост, започва да разбира, че родителя първо знае по-добре от детето, кое е добре за детето в различните фази на развитие на детския живот, защото най-малкото, което е, родителя е бил дете. След това, родителя прави... Сега, тук говорим за функционалното семейство. Изключете за момент факта, че в повечето семейства нещата принципно не се случват както трябва. Говорим за идеалния вариант. За идеалното, любящо, грижовно семейство, в което всеки си е на мястото. Родителя е родител, детето е дете. При едни хармонични отношения между родителя и детето, обикновено в напредъка на своята възраст, в разбирането на логиката на правилата в дома, детето все повече и повече започва през правилата да разбира своя родител. Защото колкото повече напредва във възрастта, детето започва да разбира сложността на живота и какво е да си зрял човек, респективно какво е да си родител. Когато детето е малко и дори когато е в тинейджерската си възраст, на детето или на тинейджера, юноша, му е много трудно да влезе в ролята на родителя и да отиде от другата страна на бариерата. Само зрелият човек може да се постави в ситуацията на другия. Фактически, тук, в проповедта на планината, вече имаме ситуация, в която ни се разкрива характера на Бога. Тук отиваме отвъд първо налагане на правила и съобразяване с тях, без дори да си зададем въпроса защо. Тук дори отиваме отвъд втората фаза, в която вече ни се казва защо за всяко правило и какво е основанието. Влизаме в трета фаза на развитие. Влизаме в зрелостта, в която зрялост ние не сме станали родители и не можем да бъдем родители, когато става въпрос за богочовешки отношения, но започваме да влизаме в разбирането какво означава да си друга личност, какво означава да си личност-родител и ако ти би бил родител, как би постъпил и какво би искал от твоите деца? В нашия случай, когато говорим за богочовешки отношения, не просто за структурата на човешкото семейство, ние говорим за това, че пред нас се разкрива сърцето Божие, Бог ни се разкрива такъв какъвто е и всъщност ние започваме да разбираме кой е онзи, който дава заповедите. И да разбираме, че заповедите, които Той ни дава, и то сега вече в тази фаза на богочовешки отношения, на изкупителна история, съответстват с природата, с сърцето, с характера, с нравите и волята на Бога родител. Тук вече имаме безмилостното бъдете съвършени, както е съвършен небесния ви отец. С други думи, не просто спазвайте сляпо правила, както сте го правили столетия наред. Защото в Моисеевия закон се дават множество правила, без да се обяснява какво значи цялото това нещо. Много пъти съм казвал, че ако започнете да четете 16-та глава на Левит, например, където е уточнена литургията на умилостивение в деня на Йом Кипур, деня на умилостивението, имаме строги правила, строг протокол за това как тази литургия трябва да бъде осъществена. Но нямаме идея защо, нямаме, всъщност има подсказка за това, че това по някакъв начин очиства греховете и очиства нечистотиите на Израел от храма на Бога и поставя храма отново в ситуация на ритуална чистота, на състояние, в което хората могат да влизат и поне за още една година да се пречистват от греховете си. Но как кръвта на козела, например,
Едно козле, което до вчера е подскачало на поляната, как тази кръв, която е сипана в златна купа и ще бъде помазана или намазана върху капорет, върху умилостивилището, горната част на ковчега на завета, няма никакво обяснение как тази кръв по някакъв начин създава възможност греховете на цял един народ за цяла една година да бъдат премахнати. Никаква идея. На този етап от време децата на Бога просто трябва да разберат, че има родител, който взима решение вместо тях. Малко по-късно, с напредването на еврейската религия, с началото на тълкователната традиция на Израел, евреите ще спрат механично да правят нещата без да мислят защо. Те ще започнат да си задават въпросите. Добре, това нещо, дето го правиме ние. Например, да спазваме съботния ден. Защо? Защо? Е, казано е, защото Бог си почина, Бог иска и ние да почиваме. Това е, да кажем, в Изход 20-та глава, докато в Второзаконие, ако не ме лъже паметта, 4-та глава се дава друго основание, защото ти беше роб в Египет и Господ твой Бог те извади от дома на робството, затова на седмия ден да почиваш. И твоите слуги, твоите овце, твоите магарета, всичката дейност и всичко, което работи за тебе, трябва поне един ден да почива. Това е Бог установен порядък. Но отново, в момента, в който особено след Вавилонския плен започва еврейската тълкователна традиция. До Вавилонския плен няма тълкование на текстове. Има само механично изпълнение. Като малки деца. Евреите като малки деца просто знаят, че Бог е велик, че те са дома на Бога, че храма е място, на което бащата обитава и независимо, че не разбират какво правят, те го правят. Те дори въобще не си на този етап от време до Вавилонския плен, те не си задават въпроса защо и какъв е смисъла. След Вавилонския плен започва да се задава въпроса какъв е смисъла и имаме обяснение на всички заповеди. Равините започват едно интензивно мислене. Ако Бог го иска, защо го иска? Какво постига с това нещо? Но вижте, в Христа имаме следващо ниво на развитие. На Богооткровението. Защото това Богооткровение среща човека в нова ситуация. Тук само си запишете една препратка и тя е Галатяни 4 глава, в която апостол Павел ни казва, че всъщност нека да го прочита, за да чуем дословно какво казва този текст, тъй като той има отношение към нещата, които ви обяснявам в момента. Казахме Галатяните 4 глава, където апостола казва: до тогава, докато наследникът е малолетен, той не се различава с нищо от роб, макар и да е господар на всичко, но е под надзиратели и настойници до назначения от бащата срок. Така и ние, когато бяхме малолетни, бяхме поробени под първоначалните учения на света. А когато се изпълни времето, Бог изпрати сина си, който се роди от жена, роди се под закон, за да изкупи онези, които бяха под закона, та да получим усиновлението и понеже сте синове, Бог изпрати в сърцата ни духа на сина си, който вика Ава Отче. Затова не си повече роб, а син. И ако си син, то си наследник чрез Бога или Божий наследник чрез Христа, се казва в други версии на този древен текст. Та идеята на апостол Павел е такава, че Христос идва във време, в което човечеството, което е било дете и юноша, сега влиза в своята зрялост, т.е. в своето пълнолетие. И влиза в ситуация, в която самото дете има потенциала да разбере родителя, да разбере Бога баща, да разбере сърцето му и така да отгатне защо Бог е поставил определени правила и определени изисквания. Разбирате, че когато детето стане голямо, някои изисквания в дома отпадат, защото те вече са инфантилни. Не е нормално, ако детето ти е пълнолетно, вече всяка вечер да го привикваш и да го питаш, изми ли си зъбите, приготви ли си учебниците за утре, примерно. Нали? Това вече не е актуално, защото
то съответства на друга фаза на развитие, където се изисква малко повече дисциплина, когато детето не мисли само за себе си. Сега обаче, когато детето е в зрялост, то мисли само за себе си. Самото то трябва да стане родител за себе си. Между другото, Ерих Фром, един от интересните психолози християни, може би един от най-известните психолози на 20 век, много от неговите трудове са публикувани на български език, пише една книга, която аз препоръчвам почти винаги, когато имам възможност, когато стане въпрос за това. Книгата му се казва «Изкуството да обичаш». Ерих Фром, «Изкуството да обичаш». Фактически той твърди, че зрял е онзи човек, който сам е станал майка и баща за себе си. И основната роля на родителя е да помогне на детето да стигне до такова ниво на зрялост, в което детето вече да няма нужда от родителя, а само да бъде родител за себе си, като интериоризира гласа на майката, който винаги казва на детето: обичам те, защото си ми дете, но и в същото време интериоризира в себе си гласа на бащата, който казва: обичам те, защото правиш всичко, което ти кажа, точно както ти го казвам. И когато тези два гласа, безусловната любов на майката и условната любов на бащата, се интериоризират в детето, т.е. детето ги чува без да му се казват и то носи родителя със себе си, то вече е зрял човек. Може да навигира живота си в сложния лабиринт от ситуации, в които ту трябва да чува гласа на майката, който прегръща детето безусловно и обича, защото е дете. Дали е добро, дали е лошо, дали си е написало задачите, дали се е намърсило или не, дали си е измило зъбите или не, няма значение. Но в същото време, в други ситуации, чува гласа на бащата, който има очаквания и който дарява своята любов условно, за разлика от майката, тъй като бащата по определение обича детето, което е най-покорно на правилата на бащата. И така, апостол Павел ни казва, че когато се изпълни времето, ние, които преди бяхме роби, нищо, че сме наследници на всичко, нищо, че сме наследници на царството на Бога, нищо, че потенциално сме създадени да влеземе в духовното и да бъдем част от небесния живот, нищо, че сме създадени да бъдем семейство на Бога, нямаше как да го разбереме. И бяхме под настойници, едва ли не под тяхното робство. Тоест, апостол Павел твърди, че както евреите, които са били под настойничеството на закона на Моисей, така и езичниците, които са били под робството на първоначалните идеи за света, езическите религии, събирателно цялото човечество, без значение евреи или езичници, цялото съборно човечество е било малолетен роб, който е бил наследник на всички блага на Бога. Едва когато човечеството вече е готово да влезе в своето пълнолетие, когато в света вече има достатъчно съзнание и разбиране за сложността на духовното, на физическото, на човека като отделен индивид, на човека като общество, когато има разбиране за абстрактното, за Бог, който не е нужно да го овеществяваме, не е нужно да му придаваме образи, направени от камък или дърво и така нататък. Когато представата ни за Бога вече е сложна и комплексна и ние имаме капацитета да го разберем в най-дълбоката му сложност, Бог ни изпраща своя син, разкрива ни се като Троица и Сина Божий чрез Светия Дух ни води към висшия авторитет. Бога Отец, който е извора на всяко добро, на всяко благо и който единствен притежава безсмъртие и вечен живот според думите на първото послание на апостол Павел към Тимотей, 6 глава, 16 стих. В Христа ние вече ставаме деца на Небесния Отец и от тук нататък онова, което Христос ще заръча на своите последователи, които ще станат синове на Бога, както син е самия Той. Той е единородния, вечния, роден преди времената, преди да е имало начало, а ние сме осиновени в времето, но така или иначе и за него, и за нас в дома на Бога Отец има едни и същи правила.
Но тук отиваме отвъд правилата. Христос не ни разказва просто правила, а ни разказва кой е онзи, който е създал всичко и е предписал правила за всичко, което съществува. Това е Небесният Отец, за който е характерно нещо, което ние презумираме, че е непостижимо за тварите. Съвършенство. Ако съвършенството е непостижимо за тварите, факта на сътворението, то съвършенството би трябвало да може да бъде постижимо за тварите в акта на изкуплението. Защото Сина Божий ще стане човек, ще ни донесе Светия Дух и през силата и благодата на Светия Дух, който прогресивно ще трансформира нашите сърца, ние ще ставаме все повече и все повече като първородния измежду братята, Сина Божий, станал човек и Неговия Небесен Отец, който сега е и наш. Така че предизвикателството, което Христос ще хвърли още в самото начало, ръкавицата, която ще хвърли на човечеството, е това да ни разкрие кой е Небесният Отец и да ни разкрие, че очакванията на Небесния Отец е в семейството на Отца да се живее така, както Отец живее. Всичко да е в хармония с Неговата природа, с Неговата воля, с Неговото същество. Разбира се, Христос напълно ще изобрази какво означава да бъдеш съвършен, както е съвършен Небесният Отец. Той няма да ни остави без пример, той няма да ни остави без помощта на Бога. Но на този първи етап от моите разсъждения бих искал да ви въведа в идеята, че всичко, което се очаква от нас, кореспондира с природата, сърцето, характера на Бога. Сега, когато използваме думата природа, характер, сърце, разбирате, че ние огромното нещо, което е Бог, няма как да го побереме в тези малки, несъвършени думи и категории, с които разполагаме ние. Но все пак това е връзка между нас и Него, между нашия свят и Божествения свят. Така че, ако в Стария Завет, в Моисеевата епоха, тук изобразена в зелено, синьото е линията на историята, в целия период, в който е важал закона, онези правила, които Бог ни е дал, за които ние въобще не сме питали това защо пък. Много е странно. Ние дори не сме имали възможността да си помислим колко е странно, разбирате ли? Бог просто го искал. Искал е обрязване. Защо обрязване? Нали разбирате, че Авраам дори не си задава въпроса: Господи, защо обрязване? Това е нещо много странно. Другото, което е, защо само мъжете трябва да се обрязват? Нали? Това също е много странно. Но на този етап от време хората не задават въпрос. Така че те просто правят неща, като малки деца. Идва време и някои от инфантилните правила в дома, които съответстват на нивото на развитие на детето, просто отпадат. Но на тяхно място идват по-сложни правила. Много по-сложни и по-предизвикателни правила, които вече ще изискват от децата да взимат решения, сами да преценяват, знаеки какво вероятно иска Бога Отец, Бога Баща. Докато в този период на Моисеевия закон важи правилото: бъдете святи, защото аз съм свят, то в новия вечен период, който Христос нарича Небесно царство, или това е епохата на Месия, епоха, която има начало, но не ще има край, нещо, което ще уточня в следващата лекция, важи друго правило, много по-радикално и много по-на пръв поглед непостижимо. Бъдете съвършени, както е съвършен Моя Небесен Отец. И ако сумираме тези изисквания на Бога, както в Стария Завет, бъдете святи, защото аз съм свят, или в Новия Завет, бъдете съвършени, защото аз съм съвършен, ако това са думите на Небесния Отец, които са предадени на Сина, който ги предава на нас, какво означава всичко това? Означава, че само в тези думи ние можем да разбереме какво е имал предвид Бог, когато каза да създадеме човека по наш образ и наше подобие. Човека е създаден за богоподобие. И понеже той не може да осъществи своето богоподобие без да познава Бога, Бог се притичва на помощ. Изпраща своя единороден син, за да моделира за нас какво означава човека, творението, да е подобно на Бога.
човека, несъвършеното творение от пръст, което по силата на своето сътворение не може да притежава съвършенство, защото съвършенството не се твори. Няма как през сътворяване да има репликиране или умножаване на съвършенството. Съвършенството, и в много други семинари казвам, или се ражда като син от недрата на Бога, или изхожда като Свети Дух отново от недрата на Бога Отец. Ние обаче сме създадени. Тоест, ние имаме потенциала да бъдем съвършени, но съвършенството трябва да ни се случи като допълнително действие на Бога в нашия живот. И така, бъдете съвършени, както съвършен е Небесният Отец. Това е призив към тотално и абсолютно богоподобие, което е възможно, защото на помощ ни е Сина Божий и Светия Божий Дух, които моделират за нас богоподобието и ни съдействат да хармонизираме себе си и нашата тварна природа, нашата воля, нашия разсъдък, нашето сърце с Небесния Баща, с който вече имаме общение, в чието семейство вече сме въведени и трябва да се научим как се живее в семейството на Бога, в абсолютната вечност на съвършения Бог, който винаги е бил и винаги ще бъде това, което е бил. Завършвам с това. Бог никога не е поискал от човека, човека да бъде нещо, което Бог не е. Още веднъж. Бог никога не е поискал от човека, човека да бъде нещо, което Бог не е. И отново, ако всичко, което Бог иска за нас, е да бъдем като Него, означава, че Той е най-добрия модел за подражание. Най-добрия модел на подражание за творението е Твореца. Най-добрия модел за подражание на детето е бащата. И отново, ние имаме баща, който не стои някъде далеч, само налагайки заповедите си. Без да ни обяснява защо, имаме отец, който ни казва: това съм аз, вечния и съвършения. И понеже има определени неща, които структурират вечния живот за вас, ако искате да имате вечен живот, съвършен живот, заедно с мене, в хармония с мен, просто трябва да се съобразите с всичко това. Най-важното от правилата, макар че тук в Матей не става ясно, най-важното от правилата, свързани с постигането на съвършенство, защото Исус е дошъл, за да ни преподаде уроци по съвършенство, е любовта. Любовта на Бога Отец, който люби всички безусловно и който не познава и не прави разлика между добри и зли, между добро и зло. И ако до този момент евреите са се учили в рамките на Моисеевия закон как да бъдат максимално добри в рамките на познаване на добро и зло, сега човечеството влиза в нова фаза. Излиза от рамката на доброто и злото. И се връща към най-изначална идея, която Бог е имал за човека. Човека да се храни от дървото на живота, което изобразява самия Бог. Който се храни с Бога, който е впит в присъствието на Бога и там е пуснал своите корени, който като дърво до потоци води възприема божествения живот, божествения характер за водата, която го напоява, дава своя плод. Изобразява божеството и божествения живот в своя собствен живот. И така пренася небе на земята, но и божествено присъствие, което се дарява на всичко, което познаваме в този свят, всичко, до което се докосваме. Защото това е смисъла на човешкия живот. Да пренесеме Бога от божествения свят в тварния свят. Да изобразиме живота на Бога в Неговата святост и съвършенство, чрез любов в света, в който живеем. И всичко, до което се докоснеме, да преживее приобщаване с Бога, съединение с Бога, да бъде помилвано от любовта на Бога, да бъде трансформирано и сведено в пълна хармония със съвършение.